So that's it. Without further ado, let's start with Dirigible.io. Здравейте на всички, аз съм Георги, това е Димитър, ние сме част от Dirigible.io. Всъщност, какво е Dirigible? Това е open source cloud платформа, с която служи за помага на разработчиците. В общи линии, вие взимате, написате вашия код, слагате го в браузъра, всичко се рънва, изпълнява, включително може да дебъгвате вашия код и получавате вашия готов софтуерен продукт. Ние сме някъде, може би, около 2 години, част от Eclipse фундацията, по-точно от топ-левел проекта на Eclipse Cloud Development, като основното предимство на, чрез помощта на Dirigible е това, че вие получавате резултати. Тоест, вие скъсявате вашия turnaround time, като се базирате на in-system модела. За целта ние ще ви покажем едно live демо, как Димитър за по-малко от 5 минути ще успее да създаде едно мобилно приложение, което е за такива евенти и да може да си, реално участници да могат да се регистрират и да си менажират своето, и т.е. ние да можем да менажираме самите участници в проекта. Окей, здравейте. Сега отиваме в development перспективата на Dirigible. Не съм сигурен дали се вижда достатъчно. Тук ще създадем нашия нов проект, в който ще се регистрираме за нашия евент. Създаваме нов project. Името ще му е Event. Избираме празен проект и от менюто избираме нова структура от данни, като това ще представлява нашата релационна база данни. Тук за колона естествено създаваме ID, което ще е integer и няма да е null, ще е нашия primary key. Второто нещо, което ще искаме хората да въведат е тяхното име. Затова вкарваме колона name с тип varchar, стандартна дължина и отново няма да е null. Окей. И последното нещо е тяхната възраст, тип integer, отново не е null. Окей. Даме окей, next и увеждаме име на нашата таблица, което е person. Избираме коя папка да е и даваме пакета event. Finish. Сега за тази таблица ще генерираме RESTful Service, както и Entity. Затова отиваме на New Scripting Service. Избираме JavaScript Entity Service on Table. Next. Избираме нашата таблица, която току-що създадохме Person. Next. И ще дадем име на нашия сервис, което ще е Person. Цъкаме Finish. И Dirigible генерира за нас Entity, RESTful Service, слага RAPI документация и библиотека за крут операции с базата. Върху това Entity може да генерираме User Interface, в случая ще генерираме мобилно приложение. От предефинираните темплейти избираме Create Entity, тъй като това е най-подходящия темплейт за регистрация на посетители. Избираме колоните, които искаме да са видими. За лейбълите, които ще бъдат видими в приложението, сменяме ги на Your Name и Your Age. Избираме Next. И тъй като отдолу Dirigible ползва Tabridge.js, той ще търси главен файл, който да зареди. Затова указваме го с Register.js и го поставяме в пакета Register. Next и даваме заглавие на нашето приложение, което ще е Register for Event. Избираме Finish. И в Mobile Applications виждаме нашето приложение. За да може да менажираме и тези, които са се регистрирали, ще генерираме още едно. Избираме отново Generate, User Interface, Mobile List and Manage. Избираме отново всички полета. Next. Отново даваме име на главния файл, който ще търси Tabridge.js, което е manage.js и го поставяме в пакета manage. Next. Даваме заглавие на приложението, което ще е viewhost registered и избираме finish. Сега, ако отида в моя телефон и си мирно на екрана, което може и да не стане.
Рискувате на живото демо.